Седмица Никола тято днес. Аз съм спред и ще показвам карти от FIFA, което съм спечелил. Ще ги разделя малко. Ще ги разделя една места. Те не ги показвам. Ето първата карта. Благодаря ти много, Майкъл, за прекрасните рисунки. Имаме и много карти. Даже който от тия става официалния като държател на целия фанат от Видин. Всички карти отиват при тебе. Благодаря ти много за това нещо. Тук имаме изпаднало сърчице. Ако някой си познае, благодаря. И мисля, че се това Казамиро след малко. и сядам много. Така, готов съм. Кажи Казамиро. Една гигантска кутия. В смисъл, да, ето я. Гледайте какво става. Аз трябваше да легна на диван, за да ви го покажа, но това не е един мистер бокс от някой човек. Това са всички, предполагам, рисунки, всички подхващаме, за да може още в началото хората, защото това са много хора има тук, дори кутии, примерно в един кашон с двама-трима човека, тук са поне 100, затова да не чакат до края на видеото, ги подхващаме. И така, стартираме с един доста голям. Хален. Преди, но имаме вафли и разни неща, но те са включени в текста, затова сега ще го прочетем ето така настрани, за да може да видите за какво става въпрос. Обожавам те до Марс, десертчето, и обратно. Ти си най-добрият в републиката. Ти си осмото чудо, познато на планетата. Дори когато те изнервяме, надяваме се да не е така. Спокой. И пак ще останеш хиперякият ютубър. Виж приятел. Много готин е това. Уникален си, оценяваме всяко видео, което правиш за нас. Твоите фенове оценяваме труда ти от Видин, Тики, от Вики и Ана, град Видин, за Слави. Това ще бъде доста. Вижте как ми хубави думи и благодарност са много да усмихнете да ви правят деня. Ето момичета са ви писали, че просто оценяват, харесват нещата, които правят. Да, благодаря ви много, наистина славите голяма усмивка на лицето ми. Точно такива хубави мъдрични думи. Ще оподаря на втория Модрич. Какво се случи, за това съм ви благодарен. И втория Мбапе има. Вики и Яни, наистина, страхотно. Мбапе 9-7 и ще подариш това е. Сладките работи, защото един човек се интересува от тях. Петя. Тя направо се действа. Между другото, тя не е купувала сладко от 2 месеца. Или достатъчно неща и подарявате, че тя си казва и не е купувала никакви шоколади. Така, следващият ни фенар. За да разслабим. Радвам се, че успяхме да се видим и да се спознаем. Бъдете живи и здрави ти и семейството и продължавай с книгите. Много са интересни. От Цеци 15.02. Благодаря ти много, Цеци, за прекрасния фенар. И тази това е празна. Тук имаше само това. След това преминаваме нататък. И сега хората. Може би да имаме стелбо. Това е опасна комбинация. И рискува малко късване. Но си струва, защото деклашът пише и има една целувка и е от Даная. Благодаря ти много, Даная. Доста 9-7. Като се отвори се едно целувпис и звучи като целувка, като разкъсаш. Супер яка идея. Следващия фенар е от Ники, Даяна и Дачи. Здравей, Слави! Искаме да ти пожелаем много здраве, късмет и да ни радваш всеки своите клипове. Обичаме те. Благодаря ти. Вижте ли началник в хората? Наистина много хубаво си изкарах там и сега фенарството ми се връща тази емоция. Ето го и следващия, а отзад имаме тези прекрасни рисунки. Хайде направо да четем. Здравей, Слави! Аз съм Бил и съм твой голям фен. Бих могъл да те питам, може ли да играем малко в Fortnite? И ти пожелавам много нови абонати. Subscribe. Миро, следи лайвстримовете, съвсем скоро ще има, може би, Влад ми Ибрахимович 9-1. Когато играем заедно, ще пускаме копча. Браво, Фернандеш. Може да влезеш, ще се радвам да разцъкаме заедно. Така, следващия Да, не, номер 90. Слави, не бъди толкова скромен на Fortnite клиповете. Всички знаем, че си
учил Нинджа как да играе. От Боби и Ради. Със сигурност Нинджа съм го учил аз как да играе и затова е толкова добър. Как от 9-1 Между съм доста зле на Fortnite, и признавам. Обаче пък е Лорис се опитвам. Следващият Леон. От 9-5. Никола Ружев. Слави, ти си най-добрият ютубър. Пожелавам късмет да стигнеш 10 милиона абоната. Снимай на Brawl Stars, Fortnite, GTA 5 онлайн. Brawl Stars и Fortnite са окей, GTA 5 онлайн. За сега нещо чакам GTA 6 доста и я почвам. Няма да, не сме чакам. Следващия тренер. Слави, продължавай се така с хубавите видеа на 800 000 абоната от Владимир Пламенов. Град Видин. Владимире. А тук имаме един принт на тетрадките. Това са от малките и от големите. Пожелавам ти много щастие, здраве у дома, малката Никола, да расте здрава, да получаваш много любов от всички, да получиш златния бутон и да стигнеш 2 милиона абоната. Съжалявам за подписа и също, ако има прописани грешки. първо така трябва да Слави, който плаща с град Видин. Предложение за мърч. Аз съм от голямото семейство на The Clashers. Капчето в коментарите харесва ли ви да пише на някоя тениска или случай, наистина е голямо. Казали сте две. Така, имаме един фенал, който е така доста артистичен. The Clashers, ти си ми любимият ютубър в България. Чао и на втора част.